Станах телефона като старинна видеокамера и заснех Алекс, която имаше мисия да намери храна в затварящия базар. След като ни отпратиха няколко коледни къщички, понеже затварят, една баба се смили над нас и ни даде този геврек, с който разбира се последваха още коледни снимки. Прибрахме се на топличко, за да си разгледаме и да си обработим снимките, и Алекс забеляза, че на повечето нейни снимки се вижда ето тази сграда. Да отберем коя е тази сграда, беше разрешена бързо с помощта на Circle to Search with Google. Точно за няколко секунди се информирахме и продължихме с обработката на снимките. На една от тях се виждаше ръката на случайен минувач, затова използвайки Object Eraser го премахнахме от снимката изцяло. Даже не остави следа хора. С помощта на Photo Assist изправихме малко една от снимките, както знаете това ми е любимата функция. Вграденият AI добавя каквото трябва и изправя всяка една неравност. Това ни е любимата снимка, но според мен ни трябва още коледно настроение, затова използвах Sketch to Image. С пръст ни надрасках коледни шапки, а вграденият AI ни направи истински такива. Това работи с всяко едно нещо, което пожелаеш да нарисуваш. От нас и от целият екип на Samsung, весели празници!